Something nasty. Здравейте, Spinal Proactive е тук. Днес в този клип ще разгледаме една стратегия за дракони. Всички, които са там Town Hall 7 и нагоре, могат да използват от Proactive и от Proactive 2, които влезнат в Town Hall 7. Ако може да им е от полза, ще се радвам. Днес обаче загубихме тази война. За съжаление, огромно съжаление, насрам за вас. Последните две атаки, които бяха останали насрам за вас и на прогресив. Насрам за вас му спря интернета по време на атаката. Затова препоръчвам тези, които нямат стабилен интернет, за да не се случва това нещо, могат да си използват мобилния интернет. За огромно съжаление, така се получава понякога. И на мен ми се е случило и полудявам направо като ми се случи. Така, атаката насрам за вас. Не знам дали има смисъл да я гледаме. То се вижда, че не всички хограйдери биват деплойнати. 18 хограйдера мисля, че останаха неизползвани, а можеше да е допълнителна звезда за клана и прогресив, ако беше направил атаката с дракони. Правилно можеше да ги бием. И ето това е отстрана за вас. Така, този клип го правя, тъй като видях атаката на прогресив и не мисля, че атакува правилно. Да видим атаката на прогресив. Първото нещо, което аз не правя, е да пускам винаги Barbarian King и то с Rage, с абилитите му, и да пусне всички дракони на едно място. Всеки тръгва на където му падне, едни нагоре, други надолу. Виждате, всеки дракон тръгва където види, която сграда. В принцип си има стратегия за атакуване, която ще ви обясня в това видео. И виждаме сами на това видео Rage Spell, Town Hall пада, но за съжаление единия Air Defense остава и убива остатъка от драконите. И за съжаление това са 2 звезди, а на нас ни трябваха 3, за да ги изравним. И този дракон си отива. Така. Значи стратегията е следната. Ще погледнем реплей, направен от Nexus 2. Ето как атакувам аз с дракони. Винаги пускам по един дракон от двата ъгъла, отляво и отдясно, отдолу, отгоре, няма значение, за да може драконите да тръгнат напред. Да няма сгради отстрани, които да ги разконцентрират. Ето по този начин остават само сградите за напред и драконите минават по тази линия към Town Hall и към Air Defense. И по този начин ги внедряваме навътре. Ето как и Rage Spell се пуска. Падат всички Town Hall и всичките Air Defense. И по този начин това са 3 звезди. Ето, че и Barbarian King накрая се пуска, за да може, ако има някоя къща отстрани, отляво, отдясно, останала, за да не стане така, че да не стигне времето, да го използваме в крайен случай. Защото така или иначе, ако го пуснем в началото, той ще бъде убит от дефенса и е безмислово е да се прави това нещо. Да погледнем друга атака. Ето и на тази база може да видите отгоре и отдолу по един дракон, за да може по тази линия да тръгнат драконите. Ето Crusader е направил тази атака. По този начин драконите тръгват по диагонал и разбиват всички Air Defense, внедряват се навътре и ето тази сграда, която остана преди малко, се върна един дракон да я разбие. Това е стратегията, която използвам аз с дракони. Ето, че има къщички в ъглите
Barbarian King го използвам в крайен случай за тях, за да не ми стане така, че да не ми стигне времето. Общо взето, това е начина за атака с драконите. Има два варианта, един да се използват два рейдж спела и един хил. Това е за Town Hall 7 и Town Hall 8. За Town Hall 9 вече не са толкова ефективни. Два рейдж спела и един хил спел използвам аз като атакувам с дракони. Другия вариант е да се използват Lightning Spell, 3 Lightning спела. Използват се да се разбие единия Air Defense и каквото остане се убива с дракони. Това е другата стратегия. Може по-напред да я покажем и нея в действие. Това е от мен. Дано Progressive да гледа това клипче и да тества този начин на атака. Тази стратегия може да му бъде от полза само. Надявам се да съм бил от полза и на други хора. Това е добра атака и стратегия за току-що влезнали в Town Hall 7, използващи дракони. Може да ви бъде от полза. Пробвайте, тествайте. Това е от мен. Всичко, което може да направим е да се надяваме за по-напред да не губим по този начин войни и да сме по-добри в атаките и активни. Това е всичко от мен. Ако ви харесват клиповете ми, може да се сабскрайбнете в канала. Ако се ви ползва по някакъв начин също. Общо взето това от мен. Чао за сега.